готовиш, не можеш си. Да. Няма значение. Супер. Довеждаш я, бавно, спокойно. Връщаш. Горе. Окей. Каквото доди. Песен. Нищо, супер. Пускай го, пускай го. Браво. Добре. Идеален. Пусти го смело, бе. Оп, висока топка. Реди, момци. Бой ми е без да бързаш. Канат си много силно. Точно така. Дай. Браво. Дай това. Браво. Браво! Остана за пълна. Браво! Без да бързите на тая. Долу, отсечено. Браво! Идеално. Идеална. Лошо скоча. Супер, супер. Браво. Дам да го изпроварите то. Търся височина. Браво. Добре. Браво. Супер. Браво. Реди. Дай. Супер. Чакай го да спре. Добре, супер. Изчакай го да стане. Идеално. Дай. Браво! Супер! Браво е. Аз как се е надъхал, ти не ми вярваш. Съм във форма, не знам какво.
Те само Иваницата държи във форма, брат. Браво, бе! Да, видях вътре, майна. Дай! Браво! Да, върнаха зад, браво. Браво, бе, Тоше! Браво! Дай! Браво! Супер! Смяна! Не бе, добре, добре! Браво! Добре, нищо, нищо! Много високо падаш! Добре, ставай! Дай! Бързай, бързай. Злати. Добре, добре! Няма проблем, няма проблем! Не, аз. Добре, давай! Браво! Браво! Трябва обаче да гледаш към него. Не се вбивай погледа в земята, защото така не може да хванеш своя помощ. Защото той те гледа тебе и не скоро долу манипулира твоя сил вече. Това е то прекъсвач. Браво! Браво! Ай! Браво! Окей, супер! Смяна! Аз това ви казвам, че бе хубаво днес, къде ни дърва. Добре, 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 дай, дай, дай! Браво! Добре! Супер! Браво! Ай! Браво! Да, да. Може и две, не. Браво! Добре! Добре! Нищо, няма прави, няма прави. Изчаквайте се да спрете в позиция, браво! Дай! Добре, ставай! Браво, Тоше! Браво! Иска да ти кажа, че ще имаш и хедшота. Заснето! Ти си имате и футболиста. Браво! Супер! Браво, нищо ставай! Нищо Перфектен, за дай! Браво, бе! Феномен. Добре, добре, перфектен! Браво! Добре! Добре, супер! Супер! Добре, добре, добре! Браво! Браво! Стой! Добре! Има реакция, браво! Пробваме каквото може тенис топката, опитваме реакция да има.
Нямам джоб с топката. Ма то в Марица по-хубаво да нямаш двубой. Браво за те. Добре, дай, няма проблем, дай. Добре, има реакция, браво. Добре, браво. Браво! Хайде, ела. Така, как ми да. Какво искаш? Добре, важното е да има реакция, браво. Брат, да, фаниш ли, престай си футболна топка, какво ще стане после? Добре. Браво! Браво, Тоше! Браво! Дай! Знае, коше. Дай нова. Няма не! Айдите! Пробвай! Ролан Гарс. Ставай! Браво! Дай, напъни последното. Добре, ставай, дай! Браво! Пък. Добре, при Злате. Добре, силен удар, късай му гласа. Да, стана мокри, стана лъзгава, внимай. Браво, бе! Няма проблем, давай. Окей, нова. Върни ми една само. Ей, тази пред теб. Ще напарах много яко. Добре, има реакция, броим. Добре. Браво! Реакцията е супер. Тук работим 4 топки. Тенис искаш ли? Не, имам. Добре! Браво! Браво! Добре, ставай! Чакай! Дай! Перфектен! Браво! Получи му боли крака, иначе не знам какво ще стане. Нова. Добре, ес. Добре, супер негатив. Нямам топка, брат. Дай час взе да ги цела в скобите.
Добре, броим я вече. Айде, давай. Браво! Добре, има реакция, добре. Още една имаш. Добре, няма нищо, давай. Броим я. Добре. Браво! Супер! Браво и на тримата. Браво! Добре! Таня. Добре, трудна е. Цялата ми половината ми дава. Да, другия път излизам я пащам. Добре! Браво! Окей. Приятно ви е вода. Да. Няма, ако беше тук бошката, всеки ще знае. О, бошката ми беше голям трън в очите му. И жълто те с 33 точки. Добре, броим я. Играй. Браво. Държиш. Ялна! Браво, пак ти ноя рамайн, а? Да, бебе. Има напред, че Димитровград и Секирово с 32, Локото с 33 или с 34 и Секирово и Раковски с 30, с 27. Раковски, ако се вземат два от трите мача на 90, на 50% ще се вземат трите на 100 на 90. Дай. Браво! Добре, броим я, няма проблем. Няма проблем. Вземи още една, дай му още една. 3 на 3. Че аз си стина. Ай! Браво! То ще ти. Добре, чакай го. Ай! Обратно на Ноер, гледай какво прави. Добре! Браво, няма проблем. Добре. Не знаеш кой да направи Горана на Влади. На него това. Горан в дъската е много гаден между. Пак. Браво! Добре. Окей! Светна! Гаден съм! Броим я, давай! Тука. Да, хубаво! Сега все крака леги на пола. Чакай! Добре, браво! Няма проблем. Това е топ реакция, браво. Добре, ау! Добре. Добре, може.
Пробвай. Каквото стане с тази дъска. Пробваме. Верно, че по 4 прави. Тебе. Имаш още след теб. Дай, фърля. Добре. Реакцията е важна. Браво. Браво! Супер. Реакцията на тренировката. Да. Една да хора. Да, беше добре, да. Тя тази за всички. Точно. Стана. Ай. Добре, чупих гредата. Браво! Негатива! Къде си, Бошка? Да, аз си да прочита, ама не се получи. Добре си. Нова! Знаме нещо, какво му стара. Тук има малко комари и мухи. Браво! Добре! Не мога. Той още не е бил и ти се отказваме, нали? Сега последна ме е тази. Добре. Сещам се, че не съм. Окей. Браво! Къса е. Няма проблем. Добре ме е на мен. Добре. Айде. Готов? Супер! Премия. Браво! Може. Браво е. Как не точно изкарахме. Може. Браво и на двамата. Браво. За малко. Браво. Браво! Yes! Заснето. Браво! Дай! Супер. Следна. Добре, супер е! Браво! Гадна топка. Няма да е гоно. Браво! Супер! Да. Добре. Добре. Броим я. Спокойно, Тош. Майко! Ето. Хвърлям. Много. Да, супер, браво! Назад дойде. Изведнъж се усили, мама идея. Ау! Да, играйме направо. Чакай. Браво! Браво, момче. Един приятел имаше едни чорапи, боца или религия, ама не, затова те е бих с боца. Добре, броим. Супер! Браво, Зимей!
последно. Добре. Последна ли? Защото аз Добре. така. Нищо, ставай. Браво! Дай една хубава да го уши, бе. Браво, че! Браво, е! Добре, ставай, няма нищо. Спокойно. Браво! Пак тук. Ще. Тята говори, а он е там, де пуси тривата. Такива говори. Моля, хвърля клетви, да знаеш, Букук е. Добре, браво! Къс съм Букук и аз. Браво, бе! Браво, бе, супер. Що ще сега това, ако беше бошката на твоето място? Да, щех да изтърва през краката, ако щеш ми гледа. Наведи го това тяло, да е. Не мога. Еми той Не Петри знам, винаги ти пълен казва, хайде, абсурд. можеш. Можеш. Против. Това малко на... Помниш, че трябва да тръгнеш на пилатес. Браво! Добре, Тошко! Аз! Добре. Искай да излезе една. Добре. Не. Добре, Искай да излезе една. аз това спрях. Айде, момци, браво.